Привет на всички, Ирина. Ние сме в Пловдив, в книжарница Хиликон. И в момента разглеждаме книжки. Искам да ми покажа нещо, което на мен ми привлече внимание. Ето това е на Пол Брек за здраво сърце. Ще ви покажа още няколко книжки, които на мен много ми харесват. Показвам една от тях, но това е цяла поредица на доктор Норман Уолкър. Мисля, че наобратно се показва. Той има няколко книги. Това е книгата, която намерих, само за да ви покажа името. Сега ще ви покажа книги, които аз имам, само че са на английски. Герсон терапията. Ето още една книга на Норман Уолкър. Да станем по-млади. Те са няколко книжлет. Но човекът е пресъздал своят житейски опит и знания в ето тези страници. Тоест много концентрирана информация, така лесно за начинаеш. Миналата година, когато бях тук, купих книгите на Норман Уолкър, така че сега продължавам напред. Една книга, която може би всички знаят. Този автор е Виктора Скловинска, с който аз много чета. Виждате ли, това са другите. Пак си, това са автори. Вие можете да започнете с една-две книги, да видите дали ви говорят и да продължите с тях. Но това е качествена литература. Нещата, които ни помагат. Не са с преводчици, които ни дават точни правила, неща, които ни обясняват интелигентно нещата и така ние сами загряваме. Ето вижте лечебните. От тази книга се започва. Лечебните сокове на Норман Уолкър. И след това се продължава с салатите на Норман Уолкър. Още една книга, която аз намирам за интересна. Ето тази. Авторът е доктор Джоел Фърман. Да се храним, за да живеем. Всички тези книги съществуват и на български. Данското проучване. Намирам и двете книги на Габриел Казанс. Съзнателно хранене на български. И това е другата книга. Това са класика в жанра. И на Бутенко имаше книгите някъде, но сега не ги намирам точно. Когато намеря, ще ви покажа и нея. Това е първата книга на Норман Уолкър. От нея, която всеки трябва да започне да чете. И останалите книги на Норман Уолкър. Ето и на Виктория Бутенко. Това е другата книга. Книгите, които аз решавам да задържа за себе си, това са на Пол Брек. Здравословен начин на живот по системата на Брек. Жизнени до 120. И още една книга, Брек, здраво сърце. Това е за изненада. Добре ли си? Да. Забавляваш ли се в Пловдив? Да. В Пловдив първото нещо, което направихме е да отидем до магазин, мисля, че се казваше Био Белеви.